No. Mata se igra ili so will do, ne se igra ko. Ne hojad vam tebe igram do to polu kad sam tam. Да, Юль, 30 депс. Я се напиши в пат чата, да, как ти това за съдно. Нев? Да. Аз съм не убит. Е. Не знам, да, аз си викам, какъв е то I am fast as bitch. Аз съм друг акаунт. Ай, гаме на играч, ще имам се много чипа на басейн. О, чакай, хайде. Е, верно, аз нови не съм го пробвал, бе. Аз сега стримвам между другото. Да, виждам. Мере, дайте, реди. Чакай. Пиши ми един да дойде. Е, сами е някакво тъпичковата, защото няма днеска да мога да взема. А, ето. Да? Айде, ще играш ли? Да, не, той Насти туде. Не знам. Обата сте не игра. Не. Ми, чао, като няма да играеш. Какво джойн вей вика няма да играе? Просто без смисъл да играе. Ами, няма смисъл. Ма, човек, чест ти кажа, ще си продам бъбрика за скина в шоповете. Кой е скин? Рабит Райдера. Бате, не мога си нафармал Save the World, човек. Прецяка ми се плана, има един трик с Storm Shield-овете, да ти пуска само Storm Shield-ове. На сутринта, нали, никой не играе, бате. Ами, аз на твоя място бих си взял Bunny Brawler, защото Рабит Райдера малко тъй. Хубаво, че има маска, иначе ще ждя още по тук. Бате, не, но ме кефи. Рави трейдера. Чак пълно ми опит на тоя мод ми беше уин. А то какво е? Сторма е само на едно място. Не, сторма се движи постоянно. Да, постоянно се движи, няма се. И хората му бъл се избива. Така че му скочил некои на стол. По-назад, човек! Човек, ние с Гошо като игра скочихме по-назад. И човек, докато се налутихме, те бяха станали 30 нещо хора. Да, бе, така и на PlayStation, между другото. Те бяха станали 30 хора, а този он се движи, ние се движихме с нея и се лутихме и се ги убивахме наред. Его е, само отдавам... Следно риски един човек да си лутваме през цялото време си поне след зоната. Ще има хора 15, си ги убиваме. Да, между другото зоната е свръхбална, само трябва да гледаш да не тъпваме. 15 минути, взима по 10. Да, 5 по 10 само така. Аз между другото, защото дитна по риските не съм кацал там. Нали от сезон 5 вече. Е, аз трябва да се плейсвам топ 50 на соло. Fuck off. Аз сега го направиш, той е... Е, аз от негото челенджа. Аз трябва да направя 5 кило с Саут Рейфа. Вчера, да си мина мисите, обиколих с една количка, тръгнах, мисля, че от... Тръгнах от Лейзи. Ей, тука скочих на това, дето гори.
После, докъде отидох някъде тук до Плезант, взех си звездата, отидох до Flash Factory за това дед гори. Обиколих целия мап и накрая станах четвърти, бате. И с 5 кило майче. Аз само кой да си никога лъжи. Ето като чеквам, трябва да си взем количка и да докарам. О, си ни дръм, найс. Мале, батъл рояла, братле, робекваме. Ще се изнервавате. Пръщаме само назад. Ми, такова на мой смок играт. Е, на мой всички са много. Да, аз съм. Моля? Мама ли си графиките на играта? Аз на стрима ти виждам. Аз съм от PS4. Аааа. Аз си викам, що са толкова с високи графиките, някакво, защото мен не съм виши. На лоу всичко му пъл. Викам бах ти якия компютър сигурно. На мен са много и графиките, мога и да кажа някой. На мен всичко ми е много, кой така? Не бе, човек, това лоу бах е от нета. Да бе, знам, ама на нето ми няма нищо. Ела тук, ела. Отнете от серверите. От серверите, не ми е отнете. Бате, трябва ми помпа. И аз нямам помпа. Така, ще го пълвам това пистолет, че то си я лупи. Бат, кога от... кога от... кога от... бахте всичко, е? Аз буквално съм брал нищо, за това няма лут. Аз от една къща, аз единствено обрах от най-голямата къща. Мато съм взел синята и синя лолота, машин зел. Аз обрах сива емка, синдръм и либо пистолетче и меткит. Я ми дай меткита да го носа. Ай, чакайте, ето като си да тук на такова, биг шот, Мишо. Не идвам. А, биг шот, на тяло ме. Мишо, не губи! А, ти имаш минитър. Аз му бяха мамин. Аз си имам още едно мин. Еми. Не! О, е, там ми го взех. Ако ми имам дариш патрони за него. Остава, бе, бе. Че вече ми скрипи. Си беше, бе, бе. Зона. Фак, взем патрони. Си беше. Фак, и ме махал бата. Дропнах ти, дропнах ти. Дарала, че вече мене ми логва играта на 3 за екрана. Ага, прайс. Дай ми минито, дай ми минито. А мен ме логва. Аз ти го дропнах мото. Ай да се приближаваме към средата. Е, това е най-worst апдейт, бате, от трети сезон. Ай към Томас. Погледни пак, аз съм видео, аз някакси да не съм сменил. А, матчмейкинга ми е на ауто, я чай да го сложа всеки случай на Европа. 43 МС маме ролбаквавата на помия. Я те виж. А я съм на Европа, ма не ми ролбаква. А, човек, хора на Саут пред мен. Чакайте ми мене. И томат стоят сега. Лучо на авто. Ао, аз как колко съм взел с материала. Напрямо го на Европа. Аз имам страшно това. Вот на Европа им чух, че ще получим такова. Ай, че ти, че ме е така те, човек. Аре, аз избивам с тях. То аз мисля, че съм. Да, да, аз го видях. А, не, дома са. Ха, ние в къде? Я, изведнъж те изсипаха трима на стрима. Найс. Да, ти им че не ти избях. Бери го да мога! Това камера обеква, чупа го, дава ми дървото, ма не. Хора, ти избяха, какво правите там? Аз сварвам материалчи, като ми скочат. И както няма ми помпа. Аз съм ех една обикновена тактика, ока има прогрес. Бате, аз всичко приемам. И защо тук някой не дойде с мене през портала да минеме? Да, бе. Колко няма това, бе, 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 други портала. Ела. Лъче, ела. Аз па лъче. Там е портал. Чакай, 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 чакай. Ай, брат, ние казахме. Ой, стрела. Ай, към те. А, ето и те. Сега си няма овляш от нея друг, нали? Да. Еми, сори. Ти, нали, ги реши? Мишо, Мишо. Къде се, бе? Аз така при ръкичката човек по дефилето си му. Тя не е станцата.
Ама ви да съм това. Чакай, аз тук така те ми убих. Идвам той Мишо, Мишо го мукна по те. Свини. Окей, Мишо, аз че той бъде. Машил да ми фъкъпна обаче. What? Бей, че имате 10 хита, не можах да го кисна. Браво, ти имам помпа за мене, моля ми. Покема е... Аз взех новата помпа. Аз лично съм взел. О, моля те, ми взеш ли? Аз лично съм взел. Къде имаме тоти? Новата. Може ли да ми я дадеш? Ти какво ми дадеш? Нищо не... А, what? Чупах си отгоре и изведнъж паднах. Ауто снайпер искаш ли? Трябва... Не ми трябва... Помпа ми трябва, може да дам да го... Сурка, ти имаш още хора там. Не, ела тук те. Има бандажи и ще дохвам две малки. Аз имам бандажи. Значи е тук за две малки и бандажи, аз имам чук. Ти не е ли помпа, бе? А, я дайте... Колко малки имаш? Още една я. Дай ми я. Бат... Да, беги бе брате, дефалтката не можах да я хитна, остана ми лошо бъде. А, ето ти меткит. Не, трябва да вземи меткит. Охо, а, как робеква, майко? Мене ми спра. Но мене почне, да се игра сетка нормално 10 минути, я кажем. И после почне пак да ме робеква. Мене човек си играе половин час, по-ново време фриз в екран да... Oh shit. А, от 7 на 20? Не, по-окей, бе, ще играеме. Хантинг, мама, хантинг! Аз си имам един меткит. Пара зоната, бягайте. Минус 75. Баче, тук има некои, ле, баче! Кво става тук, ле? Иди на етаг, не можем се. Не! Аз съм на отоп! Признах нея. RPG-то. Е, мога да си само взема хантинг райфл. Който ми трябва, ама и на 3 малко ама да хантинг райфл. Не беше ти дам. Значи, че имам кемпа. О, окей. Не си имам и мен. Значи, ти му излезаха, аз тъй посетим, имам един приятел ще дойде, да знаете. Не, дошло моя. А какво правите, бе? О, това беше малко безмисля. На малката къщичка. Да, видя го. Аз имам 6 патрона с снайпер. Дали ще видим, да някой ще го убия. Братле, моля те, дай ми го. Дайте ми някакъв снайпер. Аз ще видам РП. Добре, ла. А, за автоматично, това е леко трашно. Окей, взимай. Ети ракетите. Хитнах един, в смисъл стана ми в червено, ма. Не съм сигурен колко хитнах. Добре, елата да се стоплиме, елата да се стоплиме на огънчето, който имаше. Не, че аз му мога, но че тя не искам да издам то. Трябва много по-много да трябва да ги. Я взех количка, така че елта се стопи. What the fuck? А не мога, мамо. Ай, готови сме. Летът едни, един фулти. Не ги си спрям. Абе, да, не е фон снайпер. Няма снайпер, имам РПД. Мишко, кой имам за снайпер? 5, 4. Я стал 4.
Ма аз имам и 10 в автоматичния. А че реално са... 14, а? Ма те са траши, те бият по 70. Е, да, ма. Ако искаш я ти го дам за хънтинга, защото съм... Да. Ман, дия да чухам тези цели си върва. Аз по човек давах семи-ауто за хънтинг. Ето ги, те са по едната там. Ма не ги стенете, че се трима... Да, я спам. Те са много добре. О, един го махнаха, като си плаха оръжията. Get back! Аз тък му го снайп на човек и мене дропваше нещо, но не го снайпнаха. Аз си емър пижи. Е там те са престрелни ги, брат. Ето бе, лейти бе, брат, лейти. Ай, потенциал, ай, брат, серия. О, хитчи. На бяло е. Тук друг на хната плата. Fuck you, bitch! Не знае, че дропнах новата помпа. Трябва на ракет си някакво, моля. Трябва на ракет си някой, моля. А, някой патрони за снайпер, фаст, моля ви, фаст. Аз! Ама ела те вътре на своята качна снайпът, ела тука. Да, да, ракети 6, патрони за снайпер, ети 17. Ети ракетите. А, дайте някакви пълченки. Някой вземи интата. Имам две минта, ето ето. Даш пил едно, ето ти на тебе едно. Дропнах ти отдолу мини. Те на ръжка, те на ръжка. Не ни е ръжка, те са без буги. Тона, те са, А, кой? А, защо не вземи нито, братле? Мишо, качвай се. А, окей, ма защо не вземи? Оле, шит! Единия беше от... Колкото оцелен, не знаете. Колкото е на малко. Аз не имам материал. Аз съм ГГ. Снимам. Отдичаваме тя на фото, че е една зона. Дропнах. Дропнах. Окей, Сокер. Мина два пъти по три. Ааа, добай тава, вие бата хейтвате. What? Искам да бъдя Бу. Искам да бъдя Бу. Аз искам да бъдя Бу. Еми, Буто ще победиш. Другия е на бяла. Не, Буто умре, май. А, не, не умре. Не си от морето.
Нали ти казах не играеш от профила, защо не си играл? Аз бях болен. Бил си. Здрав. Да, верно, бях болен с моя мина на сивиците. Е, всичко знаеш ти, аз съм. Как съм бил с чирката? What the fuck? Добре, бе, как съм бил с чирката? И ти танцува с чирката. Бе, с чирката. И те пласкаш с нея. Аз съм без чирка. Добре, чирка ли съм? Давай, вече всички ще ми скирка. What the fuck, само аз не виждам, че съм скирка. Да, и аз се виждам, че съм без скирка, повисно. Аз скирка ли съм? Вижте мъжица. Къде отиваме? Това бъде по първата игра на този клин. Яс. Ба, до мене ми направиха сандвич 3 и нокнах 2. Нямам какво да кажа. Ай, ходим назад, че ще отделяме повече. Вие как умеряхте, че не разбрах? Брат, това да беше... Плути камен на пълна луди на штук. Да, човек, това трябва блезера направо ръжка от пъмпата в главата и то стана 5 кръв, после се съсъжи. Ами снова там пъмпа. О, това... Звукът е много силен. Новата пъмпа е тръж, брат, аз бия по 19 в тялото и 22 глава с нея. А Дарк бие 140 нещо в тяло. Ето Макс е 150 в глава с златна. И 145 в глава с лилава. О, вау! Значи комбото е стреляш два пъти и почваш с SMG-то. И почваш с дънга SMG, да. Какво ти влезе? Аз съм ти хамбаре, знаеш. Ай, ба, ти стисо! Къде аз чешу, бе? Усещ? Аха, пак робеха, бе! Това помиявате. Не мога мръдна. Понеже бюзвам като штурт фазвам. Аз брат нямам никакво оръжие. Е ти револвер. Аз съм флис. Ого брат. И мен ма хълпанка. Здраво си. Бате, много е трябваш. Аз ти казвам днес, бате, много ще рейдж. Не, лато, кой има оръжие. Ниев. Брат. Не мога, трябва да помогнам човек. Или поне взема кио пред някой от вас. Стоп! Аз няма трябва красно лутновата, той умре. Стоп! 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 Чай, че викам, че мога бъдно. Стоп! О, изяде хетката. Майки, стой, изяде хетката. Как се дива? Да, аз съм за тях, аз съм за тях, спокойно. Найс, бе, бе. Нека снайпер история. Ай, бе, бе. Не, не, не. О, о, Е, моля, това ми хантинга. Аз ти имам нищо. Е, ладе, ще ти дам. А, не това ли, окей. Не това, не това. Аз... Емки, аз имам към... А, минито ми трябва. Не това му е забил. А, някой молям дали патрони за снайпер, защото имам само. А, някой не ще дахи... О, Миш, латъка, спи си слъбчето. Спи си, латъка. Помпа няма към тези хора, бе. Не. Е, бате, не е честно, вие ми взехте всичко. Ох, чай, добре, толкова. Бе, аз казах, там не ми дреме взимам лута, брат, аз служих трап, съм отворил някакъв от моя тим, но това си чините, го убие. Аз имам 3 кила. Ма не, аз двама си ги наточих само аз. И само той от фол го взех. А, Мик, молям да реш такова патрон, да знам, че ще имам един. В моя снайпер имаш един. Не е
не за снайпер. Чува те ли ме? Чува те. Да, да, да. Искам да го върнеш. Аз от тази игра спивам. Що? Спомнят се. Как му заинтересуваме? Ако ще му не... Моя накъв хедшот изяда направо... Дават, аз не дима да би хедшот съм се с бавната. На другия му напиш. Ма не човека, само един риповер имам, те просто тебе не са чат. Майт канстър е. Не, някакво... Какво съм някакви мизерни материалчета? Фокус. Пятьсот дърво, 384 дърво, 300 метал. И 6 хп. 516 дърво. Е, хора, да я покаря един много готин истерик, е, лач по мен. Е, поне... Тоест, е, ти ли ела? Теди! Идвам! После от тебе покъдем много от тени стърък. А ти ма стоя, ама так бъдам. Болт за мене, болт за мене, болт за мене. За мене, за мене, за мене. Ще го взема пърс. Аз чуих вчера един фейт беше във въздух и аз го много скопнах за 80, после да беше с помпата. Не, Фела, за мините. Фу, вие лати към мене. То няма смисъл да лати към мене, защото искам да я покарим много готин камък, човек, има формата на член. Абе, едни дървета ги бъфнаха, човек. И дават доста повече такова. Тия по земята ги бъфнаха и дават много дърво. О, човек, е савате. Се качвам, отивам при баба ми. И савате трябва мъкс на монитор, PlayStation. Мишка, клавиатура. Пада дето е 1 метър на 50 см, вате. Дропваме едно минутка някъде да го стакне. Поднос 4 гранати. Аз съм го взел. И сега ще му игра до 100 часа. Вижте го е тоя камък, сега, вижте го. Каква форма има? Е, от тази странка с който ще иска. Бойкаш ми ще сега, ще мога? Да игра до 100 часа, бъде. Бате, сега имам към 685 V-Bucks. И ми е тъпо, бате, защото няма да събера за тост маската. Един приятел вчера се взе го и плоча. За 10 долара. Защото имаше 6 V-Bucks, мина 4 мисли. Дръпнах зелена, имам как някой иска. Аз. Аз съм заради Save the World да съм си взел Masked Fury-то, Toya Skin и Love Ranger. Чакай, чакай, ето от една камък на каква форма ви прилича. Не, не са чупи! На щупана. Я, на щит. Аз към да носкъп на някакъв лице. Аз съм мак за дърво, момчета, хремете се. Да, съм мак за дърво. О, дръм. Я ще мак за дърво, между другото. Пак лагнем. Ко се опитвам и взема дръм гъналата, бах ти бълъка. Не го правиш като хората. Бе, бата, аз как ме фана да дитне ти го фана. Човек, това е много яко съм с гръмантите в мене, бе, гледай.
Тоест как се държи десната ръка. А чакай да находим към мидела на зоната. Тя тази зона много странно се. Опа, че си пуснах емотовете. Абе, аз защо си мисля, че има някой там отгоре? За какво направи това? Тут не майка, човек. Хао не майка, гледаш как си играл. Да, бе, патроните ме стигат от там. Е, бе, бе. Стигат, бе. Не стига, бе, нищо не бута. А, сега... Стигат. Бута, просто ти е траш резолюцията. Не виждаш. А траш ми е пат на макса. А то е остремия от там като от това болчи, виж, че не стигат. Дома да има някой вътре. Има един къл, е един лидер долу, не го лиза. Ма, да, има и. Е, нещо не пива там. Има човек е там те на... Е, ай, към зоната, защото... Абе, има хора там, бе, бат, не, ето я си. Ало, тия камиони са ги сменили, бе. Да. Ние никой не изяв често. А, моля те, остави ми го, защото имам мисия. Вземи си каквото има в него. Само ми остави, че трябва отхова, ще го. Остави ме го и това. Сега и други ще го отхова. Бат, няма да игра с тея, включи. Има хора да знаят. Падаха мисля. Сигурно са в дъст, минават през дъст. Дъст обола, има хора, къде ти имиш. Аз имам... Ето ги там. Зона. И хора по една с. Мая там зоната. Е, бат, идват към нас. Где де палката, бе, бат? Лево ми! Оцелена. Просто ще отиде да не се достоят. Бате, аз рипнах. Аз бате да го снайпне и той си бил в стълби пред мене. Няма да игра по-чисте, бе. Запасваш няма, това ще погъпна. What the fuck, кое ба толкова хетки изеде? Айде, рип! Ой, ой, губи. Ба то, ой, ем като пасти хетки изеде. Има ли още някой? Не, а, решит, аз съм. Чек, докато падах отгоре, така те стрелях прям с бърста и ме бих пет, а, не пет. Тъп, колко сте? От три, по три хетки ме бих докато падах. Ще моля ме да реши патрони за МК и за помпа. Възможно ли това? За? МК и за? Помпа. Да, стои си. Ела, ела, че да го ела. Ела, че така. Ти вземам като че ясно е много. Добре, добре. Колкото? Е, на мен твой хлама, но за мен коса имам 96. Не, не, още и 6 за. Аз съм макс дърво, 47. Ето, чек, къде бяха тя? Аз чух от десно. Какво се чуя, мит? Аз си на 4-4, да. Аз си на пол. Да, те обах ти ма. Може ще ми вземете болта, ама не... Нека сложим стълби, докато стреля с снайпера. Братле,
Какво може да снипне жуче целата пиква? Зоната? Аз не знам как ще бъдеш. Ще стълби, не стъни. Holy shit, бъде. Чек, нямам никакъв почки. Братле, не има това, защото вълната идва. Те са четирима. Те просто ме погледнаха човека и бъде. Можеш. Брат, не мога, опакто му. Тя са българи. Тя бяха българи. Върна ли си? Не брат, еди къв си мастър БГ. Не, аз ми бъдях. Аре, дай до... Ничто ли сме? Не знам, хова на пъса и на диня. Другия не знам. Не ми е трешнята, е идиот. Всички им робеквам, а на мене ми е трешна интернета. Много си проси, Йончо. Аре на мотела една игра. Ако много на някои молят съм много добър, защото имам мисия с Assault Rifle по едините му съм на просто. Да, окей. Ако имаш чест и няма някой до тебе, не го отваряй. Че има мисия, отварям често. Още един всъщност. Сега ще падна върху чест да си я минам. После ще ме изчакаш ли 10 минути да ги направя тия топ 10 игри? Детско има един чест. А, топ 50. Наверно. Хантинг. Хантинг ли ти даде? Не, аз не го отворих. Много съм точка някога. Отварям си честа в камиона, какво да се падне? Виж. Вай. А, не ми трябва, отваря го вече. А, добре. Абе, това е по-бързо от нормалната помпа, бе. Яша. О, аз това ще го ползвам. Тук има синя бавна. Той тук при мен е мана. А, добре, значи не ти дам патроните, че ми трябва. Вой, аз намерих Лилав. Лилава отново ли? Ма не знам, мисля да не я ползвам. На мене ми е опи човек от близко. А, фак как робекна. Всъщност даже ще ползвам нея, защото... Ваза мини.
За какво? За мини. А, е, сега. Само да... Да бе, окей, ние... Като свършим, ще цъкаме. Ей, тук ти е, има едно мини. Не ми е траш, ние на всички могви. На тебе ще ти лава, като влезеш. Това от серверите, защото са траш. Мене, в принцип, си ми ролбаква играта. Мене, не, аз съм бате. В смисъл, мене още не ме ролбаква. Значи да, DPS-а и е 150. Абе, това не е от компютъра, бе! Просто ли си, казвам ти, че серверите лагват, той ми вика, аз днес съм на компа 10-80-ка. Няма да ме ролбеква, бате. Той от серверите, той си мисли, че като седне на най-хубия комп в залата, бате. Няма му ролбеква. Моята човек видеокарта е средно статистична на слабо за гейминг. Аз се събирам с 10-50 пъти, бе. Колко приемаш? Ами за сега съм събрал 160. Може си вземаш една 10-30, спокойно. 10-30-та колко? Толкова е, 180 чисто нова. Писал от магазин да си я купиш. Ама гледай, ако ще купуваш 10-30, да е GDR. GDR. Е, че ще приема че. Ако ще взимаш обаче 10-30, гледай да е GDDR5. Окей. Тук има два рифта. Да. Че отвориш чест ми даде такова. Ама блок си. Отвориш чест ми даде такова. Снайпер. И хантинг. Я съм хантинг. Ние говорим за парите, които той има в момента, но ясно, че 10-60 е по-добре от 10-50 Ti. 10-50 бе, казах. Да, той в чата ми пише един, че 10-60 е по-добре, но ясно, че е по-добре, ако има 600 лева. Е страхотно. А какъв ти е процесора? Pentium G4500. 3,5 МГц. Скачи. Ела. Идвам. Няма да идвам. Не бе, давай. Има още... Чакай, ще го използвам този ръв преди да изчезне на така те. И за какво му е Xeon? Знаеш колко струва хубав Xeon, бе, Йоне? Прост ли си? Като не разбираш, какво коментираш? Да си вземе Xeon. Хубав Xeon е 500 лева. За какво му е Xeon, като процесор ме ти 3,2 ГГц и може си апгрейдне директно към 1050 или 1060. Къде падна, бе, брат? Що в тилтът? Лагна ми играта. Лагна ми играта! Айде, това е най-лагивия сервер. На мен почна на лаги. Ау, аз съм out of maz, брат. Ще се опитам да избивам. За какво се качих? 3,4 ГГц Xeon, знаеш колко струва моето момче? Нови Xeon, дето е 3,18, струва 500 лева.
Дай да коментираш, като не забираш, моля те. Най-малкото за Fortnite не му трябва хубав процесор, от САЩ, само да ти кажа. Да, тя е 1050, като ти е на максимални графики върви да се... А мене сега в момента на минимални графики ми върви с 60 и пада до 59. На промоция, сега колко струва? Не знам. Не, в момента, в момента е... значи тази на гигабайт е хубавата TI-ката. Е... 4,36. Не, на Ян говоря. Щука ми вика колко ме изляза оксел навът. Още и няма никой. Ма една партка на 114. Има още една 60. Лад в обикновения мут е за 750 кръв. О, към човек. Точно направо как го убих и изчерп, но тук беше някакъв момент да допълзвам. Редко срещаме на друг бъде. Ева, замини. И аз забрах да го убия със съмката. Гад, индивидуалът с три метките. И тук има още един. Аз ще използвам един и да седем кръв. Тя ме интера ги носа ли? Аз ще ги носа. Да, аз ще носа три метките. Да. Да, има хора на Northeast. Там скачат на гуса. Не бе хвана към тя? Но съм тъп. Щупих тъпия... тъпто дърво. Голям прас. Нищо не се е случило спокойно. Един е с беля заец. То фърля в мърдяка. А, ти скачи на планината, идвай хвост. На 151 вияда на прекъщи. Мога изчисти. Това са същите, това са същите, давай. Ще са? Да, да, един бял заек. Добре бе, спокойно се свършим. Но му кеш, това ще траква на човек на помпата много. Аз вкъщи си. Отгоре на къщата е, внимавай. Да знам. Ела да ме дигнеш отдолу. Ела отдолу, ела отдолу. Чакай. Билдвай му, билдвай му. Спаско. Ела тука. Така.
Брат, аз ти казах, бил две му блокнеш ракетата, се сполудна сам. Няхма сериал. Сорк. Нищо. Даре, Йоанна, идваш ли? Нещо станало. А, чекането се оправя, найс. Уу, найс. Вече имам 3 лудинг, 4. Да, аз не съм я взимал между другото. Ами, сега, дай да им вадим този Dirty Lion. Давай, аз го четвам. Чай, че го запрятам. Инвалиди! Ей, инвалид, кажа, това инвалиди. Брат, това своя братя трябва да ме приеме. А, да, това сте имал. Ей, инвалиди, давайте. Чакай, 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 скоро, скоро. И да паднем. Мали, Оги, виж лилавия скин в шопават. Дирт, слушай, чопата, ще им ще купа V-Bucks, се седвам. А, чакайте, кажете ми кой е по-як според вас е. Лилавия. Вижте пампърникъл, вижте пампърникъл. Диан, кой е разликата? Женската, според мен е женската. Брате, фундвам Кирка, тази чао Кирка. Женската е по-яка, женската е по-яка по принцип. Чао Кирка, рефундах, а вече съм си един рефунд. Найде, рип, аз имам само 685 V-Bucks, брате. Ето го момчето, бе, Викси, тоа е джин, джин, аз съм дефа. Айде. Оги, чакай, Викси, чакай. Оги. Тихо са, Викси, я кажи Какво? Да си вземем една карта от 4 скинта, да си вкарам 1000 и ти си вкараш 1000. Когато това? Не знам, аз нямам 2 скинта. Той скултрупър няма да излиза, ама ти мога да купиш. Ага, няма да излиза изобщо. Маха марчата, това изгем скултрупър, бати. Просто не бах ти рера, най-много да излезе нещо като скултрупър, ама да е пъмп тръка. А пъмп трупър, бата, и да е за Хелуин. Викси, я кажи някакъв скин да съм като тебе, да си отиваме с тебе. То заека. Абе, глупак, от тия, които имам, бе. Бате, защо си хвърчих рефундите? Айде, духай. Кой искаш? Духай, ти ми дадеш 1500 V-Bucks, за бе. Че духай. Ай, ще дам Кирка. Е, да. О, аз и Мишко казахме едно на едно, по едно също време. Ох, но искам и аз дома си купувам скината, да имам всех добра от. Не, ми, който го изделя на промоция. Тъпичко. А, това с грозната мечка. Бе, бе. Не грозно. Брата и другия не ме киев. Оги, аз още си играя с 14 твоите сензитиви, бате. О, Мишо, бягай, бе, другия свин е много грозен, по-яко, бе.
е някакъв нов ченци. Добре, че е женската версия. Жалко, че не мотих на сега 600 пъкс. Ама на мен не ми трябва 600, не 7, 800, не 900 ми трябва. Абсурд, абсурд. Никаква шанс. Е, да. Има шанс да си продадеш българка. Не, просто аз си кара пари, пак това е тъпо за един скин да си вкарваш пари. Аз за рато и си пазар е фунда, то спецеледния никога няма да го изкъпя, ама никога няма да го изкъпя. Колко тя... Нали знаеш, че може да цъкнеш на рефунтите и като цъкнеш рефунт да кажеш, че това е бил unsuccessful purchase и да ти даде един рефунт обратно. Как? Не става така. Става, бе! Аз за това 4 пъти рефунтнах. Аре, залагайте, за... И какво, какво? Е, what? Ти не го смисъл. Чакай, я кажи, аз нямах 500 V-бакс, ако дам четирката без дискам съм ме фундал и какво правим? Казваш ли? Те ще ми върнат V-бакса, обаче аз нямам скина. 15 с помпа от 3 км. По-скоро ще ми върнат кирката и ще вземат V-бакса, обаче аз като нямам скина, то няма пак смисъл. Мишо, пробай ме, може да сте. Да, верно, Яоги, я пак кажи. Ма ти колко рефон да имаш? Аз викам, че без искам да си го рефонал. Е точно, той има такава опция, като рефонваш да си напи... Като рефонваш ти има такава опция, че си го купил без да искаш. Да знай, че ме някакъв моят спрещта мога да ебат. Е, аз няма рефонди, трябваш. Девче, идваме, брат. Какво мога да дам сега? Мога да репун да зая, къде не цена, че съм го дал без да искам. Що ще ми замени билети, що е? Не би трябвало да ти го замени, ако си го купил. Е, така сега. Аз без да искам купих кирката, бе. Да. Именно. Не, аз без не ми харесваш. Ти без не ми харесваш кирката, много е тъпа. Не знам за какво се взема. Ай, бе! Бъде, ако не си бях взял. Бъде! Да, бе, ще ме снайпнат! Аре, стига, някой да ме дига, че ще ме снайпнат. Гледай ги, защо слушате порта форт место ме дигнате? Ние, фело, бързо! Това има още двама. Добре, бил ни да ме дигнеш. Нямам материал. Как ще ме снайпнат? Бягай, аз ще го дигам. Давай, вари, хри. Мишо, брат, дори да пуснат скуто пара, един приятел ми вика няма да се го взема, защото всички ще се го вземат и ще стане пас. Няма да пуснат скуто пара! Това е LTM скин. Това е баса по 20 скина. Оу. Майкъл, дайте някакви патрони за ярчиня, Мишо. Мишо, давай, че го дигам. Да, ще го дигам ти ми патрони. А, what? Как ма... Да, фак? Бъгахме играта, изи. А, ей, брат, пич. Чува ти гма? Ама, брат, какво се мръдна? Ай, дигни, ма, бе. А, го дигам, той се мърда и сам си е виновен и пак. Брат, бях точно до тебе, не съм мръдал изобщо смисъл, даже не бяхме далеч от тебе. Имате ли някакви такоса, имате ли някакви бандажи? Аз имам. Взима една 50-ка, ако искаш. Имам 10 евата тук. Ела, аз тям. Дропни им по 3 на човек, ще им скинем. Брат, я дропя 6. Мерси, Мишо, ела, ти дам бандажи. Дай 2. Аз съм с 1 кил, 2 ли сме, чакай само. Виждам лу, само да почне да бандажвам. Окей, аз ги ръшкам, ай. Ще е предвър да го шпомпа. Бата вчера Моля? Ще ми дадеш два патрона за помпа и за SMG, ако имаш. Може да не ме прекъсваш поради другото. Мишо, откъсни ми крачето, аз съм заед, че ще ти помогна. Дадеш по краче да е на късмет. Това тъй да си играя печегам зарад мен, защото съм заек, пак заек е на късмет. Знаеш ке, крак на мъвка. Ма ти дори да не играеш заек, който ще бия. Не, е вярно. Е, да. Вярно, обаче със заек е програм късмета. Къде си, бе? Кой имаш и 50-ка, да може? Bolt action! О, може ли? Не може, защото напрекарам. А на мене може ли? На 50-ка. Да, брат, давам ви на вас, къде рекорда ви е 230 метра. Я се стегайте, бе. Вчера направих ноу скоп от 90 метра.
На, на мен рекорда ми е от 300 метра. Точно 300. На 60 метра ми е магазин един чук. Да. Айде да дишаш, батко. Един патрон имаше. Виж го, един патрон. Батко, се баси. Ай, ще дам... А, няма. Та, брат, кой ми вземе лута, ще го духа. Е, е, пич, къде си тръгнал, бе? Оти си първи, ти си стигни, че първи. Ма не бе, брат, лута си е мой, искам пистолет. Не бе, няма, че бърна лута, аз просто иска да взема материал. Та, пич, да си обаче синя пуп и пишко, чакай, чакай, е, е, е. Не бутам. Е, взимайте си сега, тук се оправите. Ой, дай патрони. Той нямаш емка или това ли ще да ми кажете? А, имаше зелена и моята. Имаш, аз взех едната. Ти взе сивата, която аз дропнах за... Не, ми да. Това е материал, че имаше бахт и инвалидато. Ме, аз бъде ще ги плюя, няма проблеми. Е, как е ти нямаш го вредно? Е, рок панчер до 225. О, взем, аз вземам. Окей, взимаш. Аз взем, не, дай, аз ще дам до малко. Кой има за 225? Нямам много. Е, взем мой дърво и го купи, че аз нямам много. Аз какво? Взим мой дърво и го купи просто, а мерси. Айде, вече не сме да пи. О, шит! То да подстрои, бата. Ударен, браво. Миля, право да замих. Брат, това оръжи, някой да го вземе, брат. С това оръжи един път, му вкарвам с помпата 30, той имаше фул шит, бата, аз сега да изстрелям, си затварям очите и по-ново гледам. Някой има ракет, имате ли ракет, дем дедици. Аз си дропнах, да? Не. Да, добре. Дайте по играта, наливайте, брат. Пак няма емка. Брат, вчера още има ядко от вчера дец на армия втори. Трябва да се напази на ракета и ги дяхме в бюджет. Абе, нищо ме цъкахме долу складове, няма какво остава. Брат, на 195 жени строят. Слушай, те бяха до една стена, само на ракета ми траш. Къде? Чакай. 210 там някъде. 200. Оле, това беше по-ниско, бате, от чакай. Мишо, виждаш ли го е така? Трай бомба, ти издай. Къде бе? Аха. Майко, минамо до живота, бат. Аз това я... И мога, бат, направо го облиза. Ама и той има снайпер, внимай. А, някой ще чуем да има ментин. Хитнат. А, не аз. Хитнат, ама мръдни, аз от си го бъдам хитна. Чакай, то ти е за спината, я го ръшка. Не бе, джаби, това е извън зона. Заби зоната ще го пане, бе. Той ще трябва да... Давай, аз ще кача на това хъмче, бата го притеснявам малко. Аз ще ви пробвам за серпиджи. Нормален ли си? Аз това ще го изнесим персонално. Па, то ще го изнеси за серпиджито. Ай, като... Айде, трябва да ходиш като на курво. То, пич, трябва да ходи към зона. Той не трябва да ходим, пичове. И не трябва да ходим, айде. Ама идеята, че то мишка да използва, бе. Не искам да си използва мишката мръсна. Дайте към зона, знам как да го пресрещнем. Отивайте към дъсти към зона. Малко не ми се гарва, той да влезе в дъсти. Ем ще си, а, той. Нищо, моли синтекс, ако не го ползва. Виждам ги там. Някаква хемка, ма. Еми, зелена емка им, но мате, аз какво ще стана, бата? Ако ми дадеш, ако... Чакай, мръдни! Топа, я се стега, преди си ми трябва. И за какво харчиш ракети, за да го буташ при положение, че е. Отлевиха? Да, все свършиха. Хитнат, убит. Аре, бе, видях, бе. Видях за какво харча ракети, бе. Е, то ще го снака. Паде, другия хитнат. Снака. Приятеля му строи. Убит. Браво, но сме добре. Е, Мишо, сте малко лутни, дека къде всичко един кил си беше. Давай, верно, бе, малко патронки на мен. Бате, то с... О, скара си за мен. Бате, кажете, че не ви кира. Вчера като цъкам стол кодове, така, такъв тренинг ударих, бате. Мишо, ти си малко, той е медио... А, не, чай, извиня, аз съм. Та е новата помба, е бате, тъшаки половина, ето къде е това. Ще ми дадеш, аз ще я ползвам, къде е. Бата е тук. А, това е хентия, но. Мишо, може ли такос, може ли ракети или не се взел? Емка! Не, аз питах, може ли емка, вие взехте всичко. Е, аз дропнах една емка една. Е, да, сега дропнах. Аз дропнах на един бърз. О, ти го мам, взем. Не, бе, къде е дръмгъна, бе, искал взе дръмгъна. Аз имам дръмгъна. Аз го взех, бе, аз го взех. Аре, дайте към зона, ще... Мишо, дай някакви ракети, аз сега трогай. Аз имам 900 дърво, някой иска ли нещо? Нямам ракети. Ама аз съм малко дърво. Аз може малко 200 да ми дадеш нещо просто.
Ти нямаш ракети, бе? Дадох ти, бе. Къде, бе? А, да си. Колко са? О? Две. Две, две, бе, пак са. Как, пет кило, бе? Не разбрах само за двама, защо за две солута изхъби 100 ракети. Мога, бе. Изхъбих 3 ракети. Изхъбих 4-6 ракети, да нокнеш някакъв умрел от дриктето. Брат, можеш да гираш на инвест момента ти ракети, даже ти нямаше да ни осъзнаваш. Именно, аз затова ви казвам, че... Няма той... значение, не, той просто трябваше по билдинга, нито гледаше да ги сполдне в краката, бате. Ние стоим шахма да ги доснайпем. Просто. Но, да, с автоматичния снайпер, много ще ги снайпем. Не знам, а то само за екскар. О, за екскар е бас, якото е, брат. Аз имам мъжкия заек, ма ми е в Save the World, да. Сълза. А вчера отворих 3 лами от бърда и ламите на айфон ми се пада, Мишо. Кво? Мега бейс Кайл. Ай, на мен ми се падам тоз. Ама то е супер рядък. Така вика Емчо, аз слушам Емчо. О, бате, вчера сторито ми снапа е толкова тъпо. Кво беше? А те виж заек с кара колко е ОП. Гейло, то си купил един скин, бате, сега няма да спере да говори. Ще кажеш, че не знам кой е купил, бате. Мишо му е зле, бахта, че не мога да се го купи, ти му се фукаш, бахти му мърче. Ами не, той сега ще ми даде кола. Rainbow Smash, така че Rainbow не ми Smash. Пука. Ма като излезе на някой евент, тя само на евент излезе. Не вярно. Ще излезе скоро, не, спокойно. Масо си на 105. А, Rainbow Smash е малко краден от Rainbow Dash. Ние е фела. Дайте към складовете, дайте към складовете. Йоне, вземи. Дай, дай. Какво? А, мерси. И без той кирка дайте. Дай го мен, дай го мен, дай го мен. За какво? Аз не съм на фул. Аз нямам щит. Те, ти си на минус 100, аз съм на минус... Не знам, бе, на минус. И аз съм на минус 100, то е еднакво. Няма щит, аз нямам къп щит. Те, че сме на еднакво. Няма начин никой ще. За малко. Е, тук има за 150 метал мините. Мой ги вземиш, ако имаш метал. Да, да. Намираме се на контейнери, да те сетам. Някой имах метал, някой имах метал. Прато намираш се при контейнери, чупи метал за тоги. А, ба да, отивам да чупя здравота там, че отдай палети. Нека да чупя палети. Колко метал сме събрали, бора дошина! Аз съм 80 и... Аз съм 100 вече. По този цитат, по този пейс. Аз няма да ломай на бомбите. Аз съм стойко си, аз съм стойко си. Аз няма го там мини там. Аз имам 150, Мишо, дай да купим много от тях. Аз ще носа. Дай за бандаж. Ето носи. Аз дозе 15 бандажа. Чакай, не ми стига 3 желаза, бахти майте се. Ето, аз ти дам 5. Ама не ми трябва, бе! Вече ще ги насъбра. Дай да ги носаш. Thanks. Още някой да го мините. Не, бе, бат, махи, бе. Дирти, махай ги, аз имам 15 бандажа, ако си ти още. А, окей, чест. Ама, бе, като няма какво да носи, за какво да не носи бандажи. Какво съм, като аз нося 15 на соло? Бате, лилава нова, син дръм, 7 минита, син болт и накрая някакво, бате, с сив бърст. Бате, аз съм с кара, с синя помпа, с терен дръм и с сер. Новата помпа е леко дудо отдалече. За. Новата помпа е най-яка. Мишо, да е малко. Напротив, бате, това за мен е нашият помпата. Това ми прилича на себето от PUBG-то. Абе, ядай, както те копираха и Томи Гън от PUBG-то. Само, че му завъртяха барабана на страни. За какво ти трябва, Оги? Патрони за снайперино. Ето, ето, ето за снайперино. Долу златна машина, долу златна машина, какво дава, за да водиш на ляма десна чекнеш. USP бахтим пробитата машина. Дава RPG, SCAR, еш друго. Абе, ама да тега RPG то става 6 човека, бе. За камера какво дава? Падно RPG, златен SCAR и чък-чък. Ама за какво дава за SCAR? Е, не знам, брат, сега ще чекава тема сгаза. Че аз ще сгаза? Ай, щупих си краката. Чакай, че ако дава камер, бата си го купувам просто. Иска, не за... не USP, не е SCAR. А не, SCAR е за камък. Иска... SCAR иска... SCAR иска 375 камък. 370. Аре, някой да ми услужи, че аз съм с тих бърст, моля. Аз имам 200 камък. Окей, ще служим, а дай към договори, стичай.
Бегай, бегай. Чо, дай ми това, що ти да се газа. Е, сега имам 300, съм тъй печ ми тега. Ето ме идвам, Мишо. Ебе, дай ми аз ще да купя, че аз имам бандажа, аз просто си аз имам бандажа. Трябва ми 50. Идвам. О, нямаш време, тя да твори в печ. Бабата, ако трябваше влязе, една ще кухам пукаш. Бабата, тя би... Има бандажета, бе, да го духа. Ти ги потетрени, абсурд. Аз не влизам. Ето ме, оги. Ти кажеш, че има начинение с кой играеш. Много влизам. Не! Айде! Даде! Падре, бият са! Майко, кръвта ми се топи като целюче! Това ти е помощ, няма интересно какво да топи. Дай бандай, че съм на 30 фаст. Ела, мисля, ела, стигам. Патри, ела тук, дропам. Аз дропнах, ама ела. Не, аз дропнах също, за това трябва да бъдам. Отсега на два пъти за по 27, Някой трябва да е минца. Мисля, да направо. Патри, ела ти тук веднага, че има 4 човека, вие говорите, кой започва да даде. Идвам, ела ще на минуса. О, брат, ти сме, аз се заминавам, заради тебе ми сварих, какво се случва. Е, ти минита, ние. Ето и на бъд. Ето ти на тебе 2. Ето ми на Йончо 2. Мерси. Те са 4. Пате, единия е минус 50, ще от другия не знам на какво е. Ама не мисля да си хабе ракетите. Какъв е това, мате? О, Насти, няма има много тъпен към зоната. Да, е към. Къде, аз няма да ги убием. Да. О, аз фото на мен извършка ракети, аз нямам ракети. Аз нямам. Е, бата, ще ти ема майката, курво! Лъкшот. Помощ! Няма помощ. Моя помощ, бе, дева го пака. О, минус 23. Еми, няма как да ти помогнем, виж къде сме, идва към нас, минус 23 дни. Към да е малко. Да, съм на 20 може би, дай си бандажите бързо. Там бандажите си чекава калайла. Ето. Тук има 50-ка, Оги, и мини ти дропнеш. Фаст. Такова. Чудете го, ракети имаш ли, ракети? Хора, зложим по едната, тази до нас, преди тя се е зеле. Чо, ракети имаш ли? Ракети нямам, нали си даже. Зла! Оги, пия, не дей. О, виж как ни го... Оцелям, Мишо! Мишо, взима по 10, не мога да те дигна, взима по 10! Да, някой да сложи баунс пат нещо, може ли, бате? Да, вие си нереал. Нокнат! Браво, но пошо, ня пичага, дето го аз го нокнат. О, нокнат! Браво! Да, цъкът си бе, но още двама. О, брат, стои хеви за мене, бисмайка. Бахте идиотите. Какво бахте идиотите, бе? Бе, той има балсър, бе! Ми аз нямам балсър! Че ли имаме бандажи, че ли не мога цъкни да бате един балсър? Вих си има балсър, може да се върне да сложи един балсър, имаме достатъчно бандажи да се нахилваме. Един я го бех поцелил, бате. Ара стига. Ма план свърнкаме, брат. Ба, те какво да направиш? Ти си искаш така! Ма не, брат, следващия път, като искаш да дигна, няма да ти дигна, закарай си. Е, окей, аз. Не, толкова цели, не, джиджи, побед. Не, сега не се бъде. За дървото, за дървото. Видя. Взехме 54 глава. За дървото ли ще те дадете, ми мавай? Няма. Рокет райдима, Няма, мога. Ей, какво имаш от мене? Мале, 4 хита, бате! Мишо, ето бе! Имам лонч пас, хора. Мишо, помощ, дай слоша! Не, да, слоша, лагна. Слагам го и тук. Пате, си на ракет съм. Позор. Уау!
Джис. С кара, бате, ми ще с кара. Бате, но ние чести кам, спрей на го с 4 хита, бате. Бате, ние спрей. Най-добрите морта, бате, аз най-много кило съм морта. Колко кило сме? 5, 3, 3, чакай 6, 2, 8, а общо сме с 13. Найс. Аз съм с 5. Е, само два. Виждам Мишо как го замести с кара. И на тебе ти се мести. В дясната ръка. Браво Мишо дапа с него. Да, ти дапа с кара. На мен не ми пише, че дапам с кара. Окей, аре, левка. Е, да, ама знаеш какво е готино. Ага, ай. Батаре пак, аре, пак искам право пей. Съм за бронз едно, една съм спечелил, една съм загубил. Аре, трябва ти игра сапорти ги ебе. Чакай, пиши някъде, а къде е звездата, бе? Пиши, че някъде на някакъв бургер, кой ти е? На бургера, на дрифта, да... сигурно. Аз ще падна да видя, чакай, сега ще видя. Его секрет тайер, скоро само да погледна. А, че е тази, че е да гледам нещо. На новия танк само музиката ме кефи. То, помпърните, да. Като цяло съм я някакъв прегърбен такъв човек. Аз мога си... Братието е в Парадайс, а братието е в Парадайс. Аз мога си взема диско Федер, ма е тъп. Моля! Купувай го! Тара тара! Та та тара! Та та тара! Та тара тара! Не, това е танца, бате, това е танца. Хора, аз мога си взема джингъл скал да го взема. Танце! Нема се ми си диско февера, бе, брат, много по-готине. Вземи си скидай му служи яка раница. И знам на вас какой вро обаква, аз си бъдни мрао обаква, да чукам на дърводък мрао обаква. Да, бе, да! А, вижте, вижте, вижте! Ходи си някакво е така, изведнъж, бате, 10 метра скача, ма не го обеква, бате. Бе, няма робеква, брат, не знам какво ти робеква, ти от самия ти PlayStation ние. Да, от самия PlayStation, бате, на всички. Бате, ти сега, робеква от ищата в PlayStation. А, да, той не знае кой е робек сигурно, бате. Виж, Оги, виж, някой ходи така 5 секунди и изведнъж ще телепортира до ние в бат. Ама не го робеква, нали? Да, бе, няма робеква, ти от тепе PlayStation. Да. Аз си гел, бе. Аз това там чак да си го взема, ама няма какова. Гей, си. Бате, къде трябва да се намира ти, бе? Той някъде е, тук е тема, е. Къде е ламата, е, тук е някъде. Мишо, на Мишо, арма три, Мишо, арма три, Мишо! Да, бе. На три, инфинити, да, едно, две, три. На робака ти е сигурно. От майк ти е това, 100%. Е, така беше по-я. Садия. Че гледа някакви дрехи, бате. Хора, иска да й купа нещо. Гледа буски, бате. На чичицу буските. От Лик четворката, това звездата е на деца оня и динозаври на едната гърбица. Не, не, моля ви, не са, искам само да минем още, трябва мина през две дупки с количка, моля ви. Е, ще миниш то, май, че имаш някъде. Ама тогава ще ходим на всичките, брат, когато ходим такова. Ела, аз ще ти покажа, бе. На плъш минал ли си я? Да, не, не съм. Ето, звездата ли отивате, бе? Добре, значи, виж, не бе, не бе, не падай. Добре, тая падаме за... Мислите и директно се му убивам, бъд. Трябва да има някаква лама. А, о, тако сде, лама с някакъв. Оги, падни, ето, тук има... Не, падни на плъж, вземи си количка. Няма, къде... Скочи и е, тук има още един също. Абе, ние в къде падаш, там вече бях. И ние къде падаме? А, на Парадайса при ламата ти казах. Тук някъде трябва да има някаква лама. Не, лама, динозавър с гръб и върху мило. А къде е? Оги, бързо маркни къде е, моля. Аз съм си говоря за Лудин Крина, не знам за какво ми говорят. Не, бате, ние падаме за фън. Просто си си. Искаш на сцената, къде зад? Човек, но умра сте като ми фризи. Ето, бе, точно е тук, точно е това, там е отгоре върху гърба. Ах, ти стреля. Ние му викаме, че паваме за мисията. Аз няма падам там, защото знам, че не е там. Това е със едно шейко, брат. Напротив, там е, бе, мокни. На кой динозавър е, Оги? На Лилавия. Не е на динозавъра, на камилата е. А я си му казвам каква Камила. А къде? Е, там трябва. Тук няма Камила, брат.
Петя камиота беше на бензиностанцията, майка ще. Де ги беше? Спаска ми мисля, няма на динозавъра му. Спаска чекавам просто. О, брат, е тук много се нафармих като животно е. А аз съм къде... А къде е камилата? Някой може да я маркне. Та че е на бензиностанцията, мисля, че ще е за. Ще маркне? А. Ма не съм 100% сигурен, че. Нали си гледал клип, че разбира, че къде е? Е, тук някъде е, тук трябва да е, мисля, ясно мисля, че там. Таш отидете няма да залагам си главата, бе. Често е за мене. Не, бе, бате, там беше, бе, там беше. Ама аз си имам ръч за това, често. Да, за мене, не ми взимай помпата. Бо, бе, няма. Абе, аз да играме на смисъл, ар после да се съберем и да ги бим. Има едно пострече, ако скаш, аз ми ги трябва да сям две. Буквално един както... Буквално един както... О, минта за мене. Да, пиеш и спиеш. Не, те сега съм на 50 земи. Отгоре има помп между другото, може да го вземеш. О, тук има количка, найс. Изчакай. Там ли камила някакъв? Изчакай ме, бе. Чакам, бе. Пред нас, видях го. О, пронто. Скачай, скачай, скачай. Не бе, не бе, давай напред, давай напред. Няма, няма, то сгриз. Почиткам се. Да, брат, той е влизо. Добре бе, добре бе, добре бе. Разбирам. Али на малко. Може ще го хитнеш веднъж поне. Аз го хитнах три пъти. Да, затова беше фул шилд. Фул шилд по път. Това се е хитна си му 6. 50-то ми гости, 50-то му гости. Да, да, аз го биш ти оставам. От ми кажа. Няма... Нищо повече няма ти оставя, не ме интересува. Майко, ти пъш отново ми оставяш. Няма да ти дам нищо повече, няма да дам багаж. Как е те? Ай, Мишо, той няма ти да ни шо, дишай. Той да не... Нямам багажа, ама няма да дам циганче. Да вземе да не ми даде и кирката, бате, и лоши стане. Няма тя дам. О, добре. Ти ще поискаш нещо. Не, не, бате. Той ще поиска не в залата. Какъв ни е това? Е, бател, имам бандаж, имам... Аз имам нет. Да, ама... Може ти скоро да нямаш. Няма. Ти да ги спеме, ти не ми дадеш кирките. Имам минто. Айде, давай. Тук дропваме на мини. Дропваме бандаж. Аре, вземи смръзливото ПДВ сега си му. Някой ще кара ли? Не се ето в това, в сейф да урода. Емчо вчера ми а му се падна и на и не е вовнато първи е вов бете, бате прави по 40 глава. Че че е, она пумпа да е взема бързи сега. Що му за RPG-то? А, с по RPG-то, що му за това? Вене му ПДВ се почи. Що ми за ПДВ-то е? Ами, защото му го даже? Седи малко да взема минигана. Не беше за тебе, за него. Мишо, да пускам ли 3 хард мод? Пускай. Добре, тебе, някой да чекне къде има умната звезда. Чакай, стъм. Абе, първо, затова аз си минавам мисията. А, не, една Камила беше си спомням. Помести се, Йоне, помести се, помести се, аз да се кача. Там да я видя. Добре, помести се. Бе, какво ще стане да я чакаш, мол? Хитни молния ляв контрол просто. Там, там. Батрина Камилата показва, че е. Добре, къде е тази Камила? Секунда. Камила! Камилата е в началото, е, брат. Камилата е в началото. Секунда, само да видя мапа, къде е той. Стой, аха, видя го. Да, и тръгнете към мене, къде си. Цъкни левия контрол, са. Ляв контрол. Левия контрол, цъкни. Дага, я ще карам. Ти ми даш 50, не дам, че карам. Аз ти го дробнах, идиот! Оля, пича, показай тук, ете. Значи, аз да пием са, пича.
Пича показва, че камилата е точно до ето с вендинг машина е тук. Виждам болт екшен за някой да го досъжат, това ми е бузин. Е, тук трябва да е някъде. Просто той е изчупил, той е изчупил. Аз закрива, там тя сигурно на камила. Ай, бягай, бягай, то няма да я вземеш вече. Тя сигурно си на камилата. Другата игра. Другата игра, но това по-че провара аз. Не, бе, тя е на камилата, просто опочега е щупил камилата. Не, просто игра му. Той баба е раз, умрял. А аз влизам рифта. О, че е само. Не, ние поемат ключ. Да, не е рифта. А, злато, хора, злато. Бата е RPG, RPG. Найс. Намерих RPG, бягай да се върнем. Тоя път RPG-то ще го дърпа, защото ти бата се стреляш 10 страхи до поне ти мръсни депо. Да, да. Убих мама с него. Гледаш ли цялата рогулай? Ако не. Бафлата. А, дребата успешка! Пък и удръст! Майде, това е спочвам при мене, а? Идвай при мене, бих сега сте посрещу и мисля. И брате... Ходи една дискотека, да ударим, че никой не е лутил. Ей, лази с мене, да не съм соло. Идвам, бе. Кога е, когато не се чупиш карта, бе? Тук съм... Сядам бе, да не се чупиш карта. Колко трябва да се спосо да ни паднеш на дискотека, да тук има страшно много. Бати е снайпер! Бати, не ме интересува, вземай си тъпото и RPG, аз имам снайпера. Ти е болт акшън, няма го оставя. Аз имам болт акшън, ти ще има ако е. Ще, на тебе зели ти кръв. Къде? Мога ти дам бърбаш. Е, там отгоре. Няма бърбаш, дай ще ти отгоре. Дай да лутваме. Ай там. Цели малко е, печера, къде си? Горе, дропаме. Маш ли малък патрони, бе? Да, ама ми трябва. Е, малко не можем да дадиш. Добре, ела. Колко имаш? Малко, ама му трябва ти ми толкова чакъс. А, дай вам дадиш се фаст. Не, това ще е за... Какво? Айде, брат. Кво е? Новата помпа. Ако намеря новата помпа, брат, на прош... Тук дропнах синдром, бе. Да, дай ми го отворя. Не, дай го намиша, той е просто. Аз имам си. Има такова, си има гранейт лончар тук. О, дай ми ракетите от него, аз имах преди гранейт. Ама брат, дай към тунове, дай газ. Брат, ела, аз ми понето и. Па минита е хеви, ми хеви ми се падна от честа. Някой да вземе минита. Има, има сурф, Мишо, има сурф. Не, ти си точи. Аз ще имам минита, къде са минита? Кора. Аз нямам се гранейт лончар, ти късо. Да, дробни ми само ракети, брат, бързо. Аз го изпих. Дайте просто ракети, брат, 18 секунди ще дай. Ето. Вие имате ли ракети? Не. Аз нямам. Дай. Мишо, мога да дадам. Мишо, мога да дадам. Мишо, мога да дадам. Ха-ха, по 4 дърво вземаш. Нищо! Дур, дай пак, на 3, 1, 2, 3. Ей, ето това си. Да, да, да! Това аз мак 4, нищо не взема. Ами аз взем това. Как не ми дава да сприва е бак? Това тук е Мариф. Няма да изоставим колишката. А, сега ще изоставим колишката. Бак, стата, да не изоставим. Аз ще изоставим колишка, бак. Ай, чакам. Той ми изпълните напред. Бак, чакам да сочи. Къде ходим? Фак? А, не, аз спаме къде долу. Къде дропим, бе? Соч. Блатри, добре, че дропнах, тук има чък-чък, тук има чък-чък, махам 5 минута за чък. Тук дропнах, бе. Добре, аз таква минута, 8 имам вече. Ето тук има дрън гърн син, ако някому трябва. Ето тук има още 1 минута, Мишо. Добре, аз имам 11 минута. Уау. Брат, някой, нали, ако, ми, ако намери тимка да ми каже, че мога да зачиня. Ох, как, бъдно. Ето тук дропнах 100 камък. О, леле, майко.
На колко бе? Някой ще даде малко дърво. Ами аз идвам при вас. Мишо, идвам. Ето там стоп. Какво е това? Бъде, ако сега ма нокнат и може ще къса. А хора, знаят, че имам 3 минута, имам термал. Ето е за нас, стоя за нас, брат, тук е за нас, давайте. Мишо има 11, ако ти носи ще. Някой да се качва в инвалидко, абе, Мишо, идваш ли? Аз съм инвалидко, да. А, окей, чакай, чакай. Влизи в инвалидко. Ти се очи, не е лутено. Аз съм инвалид на един крак, човек. Да, да, го приемате, цялото е щупено, но не е лутено. Идеално. Мишо, брат, закривам за той от твоята и твоя компютър, тук не е робак, а никакъв. Спри. Не, сега не ме е робото. Идеално нещо от интернета, рейтни. Горна полината, горна полината! Ало, от сервера е, бе, брат, те дори те го написаха, че има робек. Не знам на мен нищо. Айде, айде, горе, горе, видя ги! И аз ги видях. Сега че дървото е, сега се издава. Един е стрелял към норто, другите са PlayStation плеери и стори са на 350 горе. Чухте ли? Аз скачвам при тях. Най-дия трябва да е по-нагоре. Оги е най-дия по-нагоре от първата чертичка трябва да е. Брато, аз знам как да снайпам. Моля ти се, тихо сега. Снайпал съм от 281, ти ще зна. Вчера направих 90 метра ноускоп с синхънтинг. Уау, за синхънтинг ноускоп, ти ноускоп ли е? Брат, после на оля да го... Ние сме във бъде. Оги, чио ме пушнаха, бе. Поцелен. Хитнат. Ах, те бейзик. Бат. Чао! На ракети. Е, вземи тези 5 трапа, че не ги ползвам. Ай. Аз ще пия, аз ще пия. Отиди за тебе, отиди за тебе. Аз ще пия чаговица. Абе, за 30 ще пия чек. За какво да го пия, бе, да осъм сега? Малко. А, Мишо, малко е най-дя по-нагоре. Да, бе. Его, ето, е, това е шизоват, е, това е шизофреник, честно. Не, няма го пепам. Наляво, наляво, Мишо, наляво и тук. Спокойно във врата. Ето наляво, е патам, е наляво, е тала. Чай, че може някакви те ме притесняват повече. Ето кой има лава. Къде, бе? Не знам някъде. Тия се стрелят от тази, тия се стрелят от задост, и ги да се престрелят са. О, аз тук ще си намеря нова помпа, че моите една сивичка става. Абе, не бе, не бе, изчи нова помпа, спри, надясно. Не, хеви неща. Къде? Аз към хеви, къде е хевито? Ей, хивито, аз към хиви. Ема дроп. А, значи за... А, Викси, отиди. Сега някой натам, да няма болт. Наляво, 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 наляво. О, двама са, бе, пичо, ара ги ръжка, май. Кво за една помпа, бате? Къде, бе? Хора, зоната е при нас, веде за там на планината. Ето тук напреде. Напреде, надясно, надясно, билдни си, билдни си. Ето тук, билдни си, бе, брат. Ето, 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 ето. Ааа, не е робекфал! Какво става, бе? Абе, ни разни много сложа, тук патни ми дава да го сложа, грей, за кренса. Ааа, не е робекфал! И не е робекфал. Да, не му дава да билдва, ама не е робекфал, бе. Брат, просто не ми дава, какво? Еми да! Вземи два RPG-та, много по-опе. Да, за какво да го махна? Няма да си махам ти. Ай, ще махна ти. Уния слизат от планината. Да, сега, тези сега правим две RPG-та. А, да, его има. Знаеш как му бъгнал на Мишо снайпера? Не знам. А, ресетни ще се оправи. В смисъл отиде някой друг и пак се върни на мен. Дали пак не трябва. Си... Къде си, бе, Мишо? Майко, чай, че от зоната ще я доляза.
Направо върху лаунч падах, където пътам. Абе, ти втора беше ние ако бим. Ето долу, долу флам, долу флам! Его, его при дървото, Мишо! What? Nice. Къде долу е, долу е, долу е, паднаха долу флам! Вау, найс. Дигни малай, Мишо, стоя си тя, бе. Мишо! Пиче, бе, бас, добре снайперс, брат. Няма, аз го изпих. Тебе бас, добре снайперс. Си гармиш, брат. Снайпни го, брат. То, то, не го знам, шо строи като гей. Аз ли? Пот ще го чакам да дойде зоната при нас, си готово. Пикни го, пикни. Айде, дупай, бе. Ego, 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 ego. Ох, майко, на преса, преса, горе. Его, Мишо, дясно, дясно. Давай, ето кое. Аз не мога съм бил. О, зоната пак е при нас, супер. О, чакай. Просто чакай, просто чакай, аз няма мърдам, аз даже няма мърдам. Няма мърдам, не мога. Пиша малко по-нагоре, по-нагоре трябва, брат. Ракет имате ли няма ти ви още? Бате... Е, това беше много. Бау, знаме. Имате ли бандажи, бе? Бандажи имате ли? Нямам. Елате, елате по-назад да си вземем пак зоната, бе, пичу, бе. Да, да, тия ще ръцетнем, бе. Така да не си начупя краката аз. Прошле за малко по-надолу, готово. Ти го чупя, брат, да знаеш, не ме интересува, гледай да ни паднеш. Мови ви, днес ви ршкут. Мишо, ще им дадеш тако с бандажи и рито. Мишо, дясно ще убие! Бате, много сте прости, двамата няма да те дигам така. Минус 23 шут. Няко моля да има дигне. Главата, главата! Тоже може да вариш със... Вариш! Презради си спири главата. Оле, са бързо ма дигне, че ще умра. Беги, бе, брат, някак. Няма пано тук. Викси, дай си снайпера. О, ние ног надолу, взехте ли го? Убита. Пази, бати, пъна. Той те тръгва да го дига, бати, и той Виксито го прави гиба. Дай, бата. Аре, бе, Боб Марли, Боб Марли, къде стоиш? Мишо, 3, 2, 1. Как се е? Мишо... Още минус 22. Его пред тебе. Ще снайп. Е, не е кълна, бе. 8. Изи. Лайби! Втора победа! Поредната смеда! Айде, хаштаг. За 6 кила. Аз съм с трива. Това беше 13, това защото ги не играбат. Абе, Мишо, забелязал ли си, че Infinity Даба, като го правиш по-дълго, почва да става Year Raid? Да, бате, ме дома кефи. Аре, лигих на 3, 1, 2, 3. Сме The Golden Squad, бате. The Golden Squad. А, брат, много съм просто. Та кирка не трябваше да взема. Ако не бях купил бата, сега ще съм се звай. Дърчи. Бата, аз ако не бях купил, няма да имам два рефунда, ама. А ти що рефунд на кирката? Е, за кой да рефунда смисъл? Умена. Да не съм просто да рефунда, ако не бас сега кива, брат. Братле, има умен и не го е пипнал бата сигурно от две седмици. А, не, вчера го играх. Вчера го играх. Ами, аз съм умен. Аре, готово.
Ама с някаква яка раница, с яйцето, с яйцето. Да покажеш пари. Той... Да, брат, у мен не е от най-яките скини, да само заради бак блинка бил го взел аз. Yes. Така. О, майко, на спътния тар, бате. Мишо. Си, кажи, Мишо. Играй, защото те прекъснах, цъкай с оня плажник гей, ние вцъкай с Sunstrider. Е, така е най-добре според мене. Всички сме от 2К. Не, всички сме 2К скин, що не? What? То му няма ли цъка? Да, what? И раницата ми е 1500, скина ми е 2К, кирката ми е 500. Мишо, не мисли с това. На мен раницата ми е 500, а 2500 ни сме бъде. Виж, че аз и виксито си отиме, смисъл, сложи си го това и си сложи крилата. И ги правим. Брата, ясно това. Бонжите гейчите срещу времевите бандити, човек. Ви времеви бандити, бе. Нали тя са още във времето, бе, в фейта е, бе. Да, аз знах. Той бати си... Баси, виксито ви ги правим, бе. Оги, оги, оги! Днеска се качвам на Бистрица, братле, може да, да бозавате до 5 часа сутринта. Оги, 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 днеска се качвам на Бистрица, мога да боза до 5 часа, джубилейшън! Мишо, Мишо! Аз падам на 3 финки, да, едно! Чакай. Едно, две, сега! Едно, две, три. Не, пак не три. Едно, две, чакай, чакай. Едно, две, три. Едно, две, три. Не! Стана! Не, бе, чуш се. Едно, две, три. Едно, две, три. Ама аз сега скочвам легендарния. Ей, тупане, слушай, бе. Аз падам е тук, деди, да ви смаркнах. Абе, стига с тези миси, бе. А, брат, искам си фритера, ебал съм. Ебал съм. Не, виж, ебал. Аз се ебал, бе. Къде има фото, бе, никак? Какво каза? Аз ще казвам фото, да дадам после там. Какво каза, Логи? О, не, ни кръпчета, къде? Ни огнени кръгчета има на плъж. Едно. Огнени кръгчета има... Минах го тука, минах го тука. Ей, тука има едно. Аз ти маркнах, ето къде има. И на томейто, ето къде някъде има. Ето къде. На жел, виж, жълтия маркер има. Ай, аз почвам да е срифта. Там го иди да не умрете. Ами аз кацам в това. Ей, брат, ламата е била тука, просто оня го е щупил пичагата. Аз ти казвам. Аре, ние да щупим, ай да го тръгнем. Не, чакай, просто да се взимам от вас. Еми, аз съм тотали рип. Играят едно, е цял, сам също цял спад, ако спечеля, ще видим. Мишо, този гидер кеф е гата, дед го имам. Важното, че чувам как се страти, е важното, че взех пъмп. Е, ти какво си мисли, че аз му нямаме? What? Къде? Ето е отгоре. Не, не, чупи, не, чупи, други тя няма, други тя няма, сега сега. А, тен сега. А, е, е, сега, е, сега, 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 сега. Игра там с специал в клас, брат, стихо. Ела за едно мини, мини, Мишо, взема. Чакай да ходи взема оръжие, бе. Аз съм река. Давате още малко патрони за помпа, ако ми дадеш. Няма да е зле, една помпа да ми дадеш между другото. Не ми даде дърмга, не знам. Това съм само в фатала. В къде? What? О. Не си само в фатала. В фатала не си сам, видях, че падат двама с тебе, внимай. Точно! Двама или трима бяха с тебе, не си сам. Аз говоря, че съм само в фатала. Какви оръжия имаш, Яне? Пистолет, че дърмган. А, тук имам чест. Чест е за мене. Дай патрони, малки. Брат, как стилва? Какво как стилва, бе? Аз нямам оръжие! Момент, търсва. О, ти ще поискаш нещо. Не, бе, аз ми го дава. Чай, тук да проверя огнира. Аз съм е там на честа. О, тъс помпа е моята, брат. Не дей бара. Чай, че при мен е моя манек, не ги види дават. Ти не искаш ли я смичка?
Е, други отбор има много тук, бата, ще ги убия. Мишо, дропнах ти мини. Тихо, моля ти, тихо. Но си го беше, кажеш, че имаш много неща. Е, имам. Ай, мятам боя с други бомба, ще бъде. Помпа има ли тук? Не, аз се отдиха, аз съм на мен това. Но, това ме прескъп! Не, чао, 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 аз няма игра, почета игра. Заклевам се. Та игра няма да е докосна. Бра, убиваме през камиона с дронга! Попавам! Аз оставам до камиона и по-дърна ти минава през камиона, директно през акумулатора, така брън брън брън, марта и има убива, така че стане това. Чакай, мое, може. Бе, Йоан, аз те забравих, бе, чакай. Не, да ти там, чакай. А тук има едно скорче. Какво е едно? Как ни кем стана дихта, бе? Пишо, пишо, пишо. Ей, той е пичо, той е пичо, зайка. Бягай, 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 брат, е, тук е може Дина, ела ми ти ми помоги, че мога взея сам. Отсеген за глава. Брат, за глава е да глава. Ей, бил за сметал, бе, два пъти по 8. О, отсеген за още една глава. Два пъти по 8, yeah! Айде, вземай вече. Аз исках само ети. Исках само... О, брат, то си имаш... Брат, то си имаш към... Басен от платон има заемка, бе. То си... Дай, че нямам никакви. Брат, то си ми дали около 200 патрона на заемка. Не 200, около 100. Дай, thanks. И я дай някакви малки патрони. Нямам. А, да, че на мен не ми трябва 17, я мога ти върши работа. RPG за 225 дърво. Не, аз знам, за сега не е. А, ще го взема. Аз имам 73. Аз имам 215. Къде RPG, че дай, че взема? Ето към при мен е един син. Къде RPG, че да дървото? Каза ти, ей, тук има една синя. Брат, 12 часа ти си нереален. Виж, 12 часа, 10 часа трябва това тази, 11 часа, 12 часа, стане там 9 часа, като чисто. Аз си легнах в 11, ей да. 4. Аз вчера легнах май в 8, момце спиш. Не, 9, не. Нищо, до тебе вдясно имаше за 225 дърво RPG. А, то е 225, аз ще ви 275. Аз го взеха, Мишо, где? За кой ти стоя? Ажи, е така да имам. О, 7 ракети густовате. И аз имам само 3 ракети. Имаш ракети, е? Де, имаш ракети. Вече имам 9. Аз ли? Нямам. Да. Отваря тя му бокс. Нямаш. Аз имам 3 тук, някакви къси има. Някакви къси кинти е тъй за фън. What? Тук основно се развъртях на всеки са Бостън. О, яре, бе! Брате, яма рокет трайдни. Лама! Къде? Дървото за мен, дървото за мен. Тухлите и... Аз съм на макс дървото и че да дървото ще те начи за те. А, не, не, не всичкото, 100 за мен, 100 за тебе. А, да бе, вземай тук и ти метал. Окей, тухлите и метал за мен. Аз знаеш, че не ги ползвам, вземай сега, вземам само дървото. Чакай, искам да ударя, чакай, искам да ударя, е. Кво удобно? Ам дай дървото, остави. Дай тук ли те има тази? Аз ставам храс, брат, ставам храс. Дивай, не дивай, дивай! Бой, давай. Има зима ракети и тя, оф, тя ламо тен даш. Коли? Топ 10, айде да ги, топ 10, айде да не. Без помпа може ли? Не, искам. Искам и аз. Долу има спитак, какво искаш. Някакво с количка. Тактикал е поген. Над нас. Къде си на тактикал? Долу, дай там. Сив тактикал, не си. Над нас количката, хора. Е, имаш ти RPG, а ти взедивай с ракети. Мишо! Той! Мишо, къде са? О, нокнат!
Аз направо ги служих, бате, да си лягат. Е, да, бате, това ми избутахте целия лут, бате, аре стига, бе! Аде, аз имах 2 кило. Бе! Аз деко е. Оле, аз излагах гранати и този последния е моя. Мишо, аре долу. Нещо искате ли? Да си харесате от моя лутето ви и патрони ще ви дам. Е, защото моите си две не се преценя. Още нещо, ето, вземи и патроните. What? Чакай. Това, ето ви това. Мишо, вземи. Избрахте ли си, каквото ви трябва? От лута ми. Лута е мой, защото аз направих 2 кила. Не! Ти го хитна веднъж! Да, аз го хитна серпи. Мишо, го хитна серпи, жите му вкара 150 бата. Плата ли хорти? Дай си ми аутото на Мишо, моля, попърщам това. Да го взема вас. Аз ги взема. Брат, ще ти кажа, ще ми... Може патрони! Дай ми ракети, Йоне! Брат, ето здраво. Брат, стига такова, бе! Аре, дигай ме, какво си предеш, новата МК! Криво е този долу над много малко. Ръшка, ръшка, Мишо, ръшка! Ръшка, Мишо, едно пнат! Его отпред. Ето му ви! Това му ви! Айде, не го духаш, курво! Чакай, чакай, минуто си за мен, аз се го убих. Не, ви го взем. Айде да умреш! Курвата се е наслаба! Тя ме уби! Да, много слаби! Бата с умния дрънгън, бате! Тая, но много са слаби, като ви ги наточи, но ясно, че ще ви слаби. Наточил си ги, само дед натисна бих и ръпочито и после взех тя, аз не се сърдя като тебе. Какво сме взели? Да, аз ви дадох всичките ми патрони, не че нещо. Сега ще ми дадете ли? Вдясно, вдясно! Ние вдясно, надясно е там, наляво. Чай, че съм търфал. Горе му губата, бе! Аз слагам кемпо, е раз. МАЙКО! Брат, това ми е моя игра си снайпер. А Мишо, да, моля да вземи му болта, бате. Абе, ти си аутист, бе! Два пика, пълен аутист. Един от три пика, бате. И то най-лесен, толкова си подател бобите. Дай ли снайпера да снайпне някой бързо? Бързо го страни, там ми е нокна тя, бе! Къде, бе? Къде? На колко са? Дай патрони за снайпер, че нямам. Това нокна е бах ти, мексиканика. Вземи, ето. И ми дай ракет, дай ракет някакви. Нямам никакви. Пет имам. Е, дай една само да презреди. Ето ти, дай ми такова, патрони за всичко ми трябва, особено за бомба, имам само 3 из. Ето. Ого, дал ми всичко за бомба, после. Брате, майко, ти беше накосан. Пиеш някъде оттам, бегай. Ей, материал ще ми дете ли? Ще избутате 100 склада, бате. Няма как да няма. Малко. То гарбиджа ми даде, бате. Бате, малко. Дигнете го, заградете го! Дигай, Мишо! Ай, аз ще заградя, дигай! Аз тям да си харесам нещо. Значи, Мишо, да го дига ти да си харесваш, бах ти честно. Да. Я дай ти патрони за снайпера. Можеш ли да едитнеш наново? Някой му лен върни снайпера. Не бе, някой там 50-ка, брат! Не, той трябва ще пуши от нея, няма да имам никакъв шилд отново. Просто без коментарите. Аз на някой бях дропнал снайпера. Пуснах кемпа. Давай ти хилвай си. Са нещо няма какво не искал. Ти сега какво ние бате фул шилта, Мишо да е кура бате. Бате, подсложих му кемпфайра и аз имам 50 смисъл. Си искаш за нещо патрони, Мишо, казвай ги, докато сме тук, да няма по-за ви. А някой спиш за помпа патрон, кой си за помпа? Не, няма ли. Да взема ви ти. А, аз пак нямам на него. Ако молям да ре ракета. Брат, нямам, дадох му на ничо 4 ракети. А бара бе, гранати имаме и RPG, какви... Аз имам снайпер. О, аз съм макс дърво, найс. Сплитни, защото съм със 130. Дай 300 дърво. Мишо, че ли ще строи като мене, брат? Дадох. Мишо, ти си инвалид и не мога строиш. Баше, Мишо, че трябва най-добре от тук, сигурно. Абе, типа, искам го нервирам малко. Добре, да ей, ти строиш най-добре свето е той. Да, ти знаеш как трябва да рампушам аз, бе?
Не, аз не мога рам пръшвам. Ама ти дека трябва да аз не мога така. Аз тройно рам пръшвам. Аз тройно рам пръшвам. Ама аз дитвам най-бързо. Не. Да, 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 да. Като не гледам сега под 15 пъти подскажа, че смеш един пот. Дитвам по-бързо от тебе. Моля? Чекам със сигурност едитвам по-бързо от тебе. За какво закачих за 5 патрона? Бе, не че нещо, ако искате, ако искате може да направим сега контест. Сега бе, сега че има такова, ще падна. Ай, давай. Искате ли да направим, искате какво? Ли да направим пред вас на планината, Мишо? Надясно, горе. Кога падна, бе? Бах ти инвалида. Бах ти инвалида си, брат. Как това там ще ми предсвете, бе? Ходи го дигни бе, дебил! Чай, че вече на мен точно ми роблаква. Бе, Мишо, дига бе. Па те роблаква ми вече. Абе, някакъв ви спектейчва помежду другото. Да, мен отпектейква трима. Брат, роблаква ма на гъс. Ааа, не, не, то не роблаква бе, то ти от скапания PlayStation. Ей, сега за първи път ма роблаква. Бах ти от пишта. Ние бабко го спектейтва някакъв дет... Някакъв Мишо го спектейтва никой. Значи е Мишо джит, но бах ти не валиде. Ен двама спектейтва. Аре, дит си гукат хората, бе. Глед го така гукат. За какво да... А брат, робак ма ти как? Ма то нали беше очивани в PlayStation на Мишо по-стана? Я знам, сега почна и мен да ма робак ма, виж. Бах ти тъпото. Айде, чао сме. Аз не мога ви помогна за нищо, робак ма на гъс. О, то ми от... Не бе, то ми от капания PlayStation. Долта. Ясно. Уху, тя си. Бата. Майко мила! Бах, ти ще жух. Как да дитнем, бе, върху? Не ми взяваме. Ай, брат, ти е пуст... Майка, че нямаме ни буташ дита. Ай, ще ги ето на голосу знавате. Брат, ма толкова на голосу... Майка! Това Викси, ако има снайпер, няма да го пипа. Горе, горе! Обратва ми, бе! Хитнат единия. Хора, ръшка там. Да, значи ни ръшка. Ръшка ви, бе! Ай! Къде, бе? Над вас! Идем да мокна. Уху, син дънган, найс. Лила в болт е повече, помай. Лила в болт, охо, новата помпа, брат. Бе, мания новата помпа, че съм на 10 хате. Дай му на Мишо, дай му на Мишо Лилавия, дай му на Мишо Лилавия, болт му. Зем ми бандаж, зем бандаж, Мишо. Зем, зем. Очудва, що нахитнах нито един от тях тук. Дай му Лилавия, болт. А, да бе. А, не бе, брат. Той е по-добър от тебе с бол. Е, по-добър ама какво ти и аз трябва да се науча те някога. Имам лънчпад. Ти си такъв ще запрани, брат. Отгоре има лънчпад. Брат, този ще просто не цъкнеш F5 и дясно копче. Така смениш от трап на кози или на това, или на лънчпад, ако не го знаете. Знам, така си правя. Го знам. И аз правя ти. Какво слагаш като такъв ще запрани два трапа, бе? Тот не ми трябва, тя най-глупа ти трапа, бе. Ти нищо не правя. Да, те са с този лаунчпад. А, аз с лаунчпад дам. Опа. Гама лаунчпад, бе. А, what the fuck, чай? Бързо, бързо. Шо сте такива инвалиди? Шо си сложите баунсър? Аз защо умирам на част от бата? Защото вие дропвате за някаква циганска звезда. Сега, ако използваш лаунчпад си ги бахте неща. Пичо, е, what if you zem high ground, бе? Къде ги мечтам? Ние се бие. Те светна. Аааа, ой, за колко мога да бат? Това му махне на космите на гърба, заклявам се. Брат, ти видя, хе-хе, басе. Идва, ние, внимавай. Да бих си сложи един баунс пат и ръжка. Мишо, Мишо, до тебе. Еко, дясно! Това той не го отсекли един път да кръм. Мой, спокойно. Пати ти!
Оцелението един път за кемс. Мишо, глава. Ама, е също това мафте. Просто има мафте, трета победа подред, бате. Не, не, да, изкара на Мишо. Не, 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 просто не. Е, лава, лава боти отгоре. Мишо, лава боти отгоре. Добре, бе, иди шо и... Хора, хора, е бързо към зонта, имам лончпад. Ах, аз имам лончпад, фути. Ето кой го слаб. Брати, пак сме 3-2, ако този път загубим направо, но още седна. Аре, 3 подред да правим. Тоест, вие да правите, защото ме носите като пича. Е, няма значение. Важно е, че пак си направил нещо. Да, носвах един батъл. Е, може да, може да не е много, но си направил нещо. Ракет искате ли? Аз имам между другото 9. Е, тук съм мисля, че. Пред вас. Къде? Я чакай да става. Дяхте ли ги? Абе, не са баш там. Къде са? Ще им валиди всичките. Къде са, бе? Бате, още някой да ме блокне. Брато, ти стреляш и само се блокваш, бате. Ти нормален ли? Не, те са лъга стълбин от мене. Някой му лям, къде са, бе? Къде са? Ами аз към координати, брата, ма. Не знам, но някъде отпред... За 8. Абе, ти ги ма гледаш, бе. Не, те гледам аз. Шо от някакъв перспектива, да факт. Има, има... Няма никой там, бе. Абе, ела тази се върнаме в зоната, бе. За какво излязохме? Пазвам се в зоната. Брат, елайте за 9 ракети, елайте за 9 ракети. Куча, бе, елайте, елайте. Аз се блоквам сам. Ами, 9 ракети. Брат, са първи път му слагат рампа над главата, иначе стои... Не, всеки път ти сложиха рампа. Четири пъти те видях какво направи, брат. Четири пъти те видях какво направи. Аз съм макс. Няма да ми дитя ти как 100 пъти. Нарочно си го слагам ти отдолу. Ви болни ли сте? Я да не съм с някой дърво. А, верно. Малката къщичка! Да, да. Изи. Да, вътре! Браво, аз съм 7 кюя, гайз. Още иди. Аз имам 8 спайк трапа, мога го трапнем. Аре го трапнем, аре го трапнем. Това да го трапнем, бати. Абе, бат, спорай като това да умре, Мишо. А какво съм направил, бе? Закривам се. О, че бе, няма бе. Е, бе, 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 бе. Аз съм 8. Не, чакайте ви на колко асиста имам. Да, най-се имам 6 асиста. 4. Аз имам 3 асиста, аз имам 3. Ю, аз за 1000 съм стин експи. Найс. Трета поред, наре четвърта, бате. Бате, изи. Аре. Е, за гейм. Оги, видях ли, че колко смутам, бате. Ера. Какъв тролер е малумник прос? Загорел. Мах два тайера. Аз си бил от вамбате и той пада и ми вика, че аз съм тролер. Брат, той пауза, банс, пап, скача надолу и ти му слагаш под под това и пада. Именно, аз и той го видя. Ама аз си бил отвъх нагоре, не съм видял, че той е паднал под мене. Брат, рейка, да се баунс пад, имах още два баунс пада. Ай, аз слагам този. Не, бак, ти вия. Ай, четвърта поредна, бе. Жълто аз си мак фритайра, за вас не знам. А, вече на роба, ако ай, не знам. Само по няма. Е, бе, то това ми откапи на PlayStation. Да, бе, я. Оги, нали брат, от това ми отбумня плейсей. Боя. Мишо, аз няма цъкъл от PlayStation Fortnite вече. Що? А, Мишо! А, знаеш колко, бате, там така аз няма да мога хода, така ще ме робах, ако цъкъл от PlayStation. Ле-ле-ле! Брат, направо контролера ще се метне в другата стая от робах. Айде, от умейто е.
Да, да, да. Там няма лут, бате един да се лутне. Е, бате, ретила е респован. Померито е тук има лут. А че е ретила? Не бе, не тумай това е ретила. Давайте ретила. Добре, нищо може да играме, никой спите сега, ако искаш заедно. Нямам PlayStation Plus. И аз го нямам! Не може, може само alone да играеш. Да, затова като цъках alone имаше други хора, бате. Да, добре. Е, да, това са ботове. А, верно. Не случайно пише alone, бате. Forever gazone. Forever alone. Бате, аз спавам в началото. Айде, правим четвърта поредна. Трябва да пуснем оги мода. Мишо знае какво е оги мода с ония ръч на тилтата. С един трон на ръч тилтата. Тук ако няма чест оги мода не съществува. Тебе ти си оги мода, бате. Бате, няма оръжие при мене. А при мене много има. При мен има граната. Фикси! Бате, ти взех, щеш да ме уби. А, добре, прави. Няма оръжие при мене, в същия момент стреля с бърза помпа, бате. Е, сега на мен бат. Ма нямам батрони за да стъпа да бърза помпа. Иска бих си ги за този нещастник. Бъде, трябва ми хиоп, който може да дойде. Аре, ще кажа после, стигам, айде, че не съм мен. Та жена. Емжо, на тебе като на робаква, брат, как играеш, ето? Ба. Бе, мен на робаква веднъж на 3 игри, бе, ма умен ли си? Бе, мокни, бе! Той е това от PlayStation, бе! Той е свикнал. Пред тебе, пред тебе, Оги! Пред мен, ли, бе? Да, е, бе, там, дръфта, дръфта! Идвам! Къв къща, Оги? Майко! Оправихте ли, бе? Не, бе, аз скиха, бате, направо си извадих Оги, помпа, човек. Оги, а, чуде, не в помпа ти там, помпа. При мен има един, при мен един. Видя го как се каптери. А те, тук има някакви при нас, бе. Той при нас има. Окей, генг бенг бате им прави. Ихи! Бате е през стената, през стената. Окей, аз ще му хелпна бате. Ой! Златно фамашче! Не, ще умрех. Чуе, ви решавате, че ще дойдете ли на видите те и... Идвам бе, вижте малко. Мишо, стреля ви... Мишо, малко е те и малко. Чуе, ти бъдеш, човек! Али малко дойдем тука. Малко се скри и ще дойде. Малко на малко е! Ами няма на къде, брат. Ви ме чупи, чупи. О, мой! Мишо, на 10 буквално толкова няма. Братон, брат. Те са двама! Фу ми се молиш? Дира ти само един е, брат. И билдва. На малко е. Ела ма дигни могаца, ела ма дигни само на песен. Изяш тая глава, курво. Дигни ме мене и да си лутнеме, както той прави винаги. Оги, Оги, ела мене. И да си лутнем. Аз съм на по-малко е, брат. Винаги се дигаш на по-малко. Ма ти винаги си не дигаш никой, само си лутваш. Мишо, близай. Ела, близай. Аз си кампа на помпата, не можете да я вземете. Аз имам две помпи. Сам че лута за тебе си е за мене, не го лутва. Добре, бе. Само някой. А, само ножка дава. Взимай го това, ако искаш. Айде, дигайте ме, бе! Дигам, той те дигне. Идвам. Аз си взимам хантингчето. Чакай бе, бате Гошо, как не лузех това бе? Бате, това пистолече... Гледай го бе! Няма да игра с това втора игра. Тя няма патрони, бе, пич. Той не направи нищо, бате, само умря. А, взе някакъв смешен кил. Се, и ти какво направи, ти взима един смешен кил, мога да си. Не, аз свалих два, ама как ти взе, един. Имам подарък за теб, то не ми го беше метнал това. Бе, Мишо, ела ти дам един подарък, ела при мене, Мишо, ела при мене. Тук съм оги. Thanks. Ей, трябва ми... Абе, ние, я бе спред теб и да гледаш малко много скопа. Добре. Ох, тая игра беше рискована тук. Остат намеря някакви патронки за компа и съм... Давай. Бата му не е така глава му лумпи, бата, че то се чуди откъде му е дошло. О, ня, ред, дай на толкова денич му набих. Мишо, не знам как не го убивате, беше на буквално... Бях със Silenced Pistol, братле, какво очакваш? Това е... Брат, са го направили криво, бате. Голяма, найс. Голяма има голяма ще. Това са го направили и не голямата си е за мен, аз съм си я бях оставил горе. Брат, на най-малко само всички. Не, аз след като долу има една голяма, не знам да ви тебе.
А, значи има на друго, окей. Чакай да видя къде си. Да, там не бях успел, ама... Абе, братле, не искам Silent пистолчета, за кого ги дадам да те стреш? А, ти, Йоги, имаш ли някакви патрони за компа или ти нямаш? Е, добре, това по можеш да го емнеш, бате. Онова ли лава тук като някакво... Имаш ли? Бах ти разбития пистолет, беше това. Мерси, дар е луд, значи нямам нито един. Дар е лудна. Така Оги, ти реалут върши? Няма да лутвате тука, това си е моето брат. Няма ла, аз чупа да работа. Оги, ти реалут върши ли? Не. Нямам патрони за реалутно. То много ми робаква то от PlayStation. No, аааа. Мише, аз съм 2 минута. Къде си? Горе. Абе, Оги, брат, за кво ти трябва патрони да релуднеш? Само убийца, бе. Миналата игра бяхме със сигурно 15 кила, той имаш само 3. Смешна работа. Абе, давай смешка, брат. Аз ти ги наточих, бате, половината, Оги ме спектейтваше, да ти каже. Абе, Тюрин, той ти ги наточи. Сега ни са си имуни. Ела тука. Ха-ла-ла. Как да фармиш на железото, като сега ще посидиш? Това, братава, за мен не обръща. О, я бъл. Майко, то още не си апгрейднал дрифта. Майко... Плачи ми се, брата, аз съм 62 ниво вече, плачи ми се. Ти още не си купил скинчето, Майко. Майко! Акаунта ми за да купиш, трябва да си продадеш бъбърка, моето момче. Ой, ей, за скоро, брат. Мишо, почи сега, какво правим, готов си, лойката. Купуваме си така, събираме пари, не харчим от университета парите, които ни дават, харчим само за храна, нищо друго, абсолютно нищо друго. Е, да. Няма курви и бел. Те ще ги по-пошли. Може само бел, евентуално. Не. Слушай, за какво са ни курви, бе, ти си имаш гада? Ей, не бе, викам къде мислиш, викам за курви, като имаш гадже. Викам, че гада е курва. Ако не те е ресно да спива. Да, и слушай, ето, шефе, мокни и слушай. Каши бе, шефе. Продаваме събираме поли. Аз съм сложил телефона се... Мокни, че аз само ти кажа. Сложил съм телефона се зарежда към компа, вате. Ма компа е съм го пускал и сега гледам, имам 2% батерия, вате. Уау. Брат, единственото, което ще правя, той ще гледа какво ще правя. Много скопове, чисти много скопове. Бах, им боли да... Че някой ми пише на лайва. Трябва да напишем с хаштаг победи днес калате, трябва да напишем 3. Чакай, 10-4. Колко чека да гледа той, Мишо? Един майче. Мама, тати и баба един. Моля? Не, той сам се гледа, съм стал. Не, вярно, не съм пуснал никъде стрима, че да се гледам сам. Е, даш борда, не си го пуснал да си гледаш? Не. Найден, окей. Някой, чакай, мапти, запри, какво да правя? Да премахна ли хена, като го комбинирам с помп или да не гома? Имам си... Да, бата, аз си пиша сам коментари на лайфа. Нали? Еди, я знам, аз отдаш бро да си гледам, промяна коментарите. Гледам как е... Тичайте към зона, бе, мишки, аз ще тичам на трап. Мишо, аз предавам да сме като мене, е така стигнам някога... Знаеш как ще... Знаете какво най-бавният начин да стигнете до зона? Миша, ела да им покажем. Да, когато не цъкаш шифта. Не. Не, това е най-бавният начин. Е така, един дефолт клоше срещу Миша, бата, е така. Подайте към зона. Е така, Оги, е така, е по-още по-бавно. Подайте към зона, елата. Емката има и фършота има. Да, винаги има емката. И бързо. Не, бе, защото нещо беше бъгнал. Аз мога да си на фармите. Цъкам кушица, цъкам този кодове ти бата един ми се крие с вратата и с златното дигъл, че той от вратата отворил към мен, аз я отварям към него и хечо. Бата им чу 15 минути кръщеше, ооо, бах ти якия плей, ооо. Вау. Вчера направих 93 метра на ноускоп, след което ония дете го бях ноускопнал. В смисъл беше около 90 и няколко метра със сигурност. След което не го бях ноускопнал, бате, го ръчна, го рам пръчня. Най-верният ми фен BG Gamer. Мене ми пука. Как си взел някакъв дефалт, бе? Та, дефалт съм страйдър, който ме целише и който го рампръшнах с под стена и рампа, бате. Добре, извинете ме. Направих 360 юга буга с това, с
па. Същото. Е, сега се карах тия, голямо чудо. Не, аз се карам. Брато, имам го на реплей. Имам го на реплей, как го на осколпвам. Аре стига. Имам и на реплей, как му правя 360 с такова. Буквално скачам 360 пред него и хедшот с на осколпвам. Няма лошо, добро. Лъки. Да, бе, ба, ти лъки, ти си ненормален. Питай Мишо, какви снайпо е правил. Леко е, шефе. Не, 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 не ви е бал майка. Мишо, мания тази количка ще ни даваш само. Тук има дърки, нека съберете си. Грибарче ще чуя. Само да ги видя той, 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 той. О, аз мисля вече, че се наобядвах, братле. С тия гъбки. Тия гъбки ни прави. Брат, трябва да сменим гъбите. С какво стреляха тия, че чуеше така, бе, бате? Тия направо пробиха мапа. Не, бе, някакво дух, дух. Бате се някакво... Ай, Макс, дърво съм. Някой кой дърво съм, Макс. Аз съм 600. Ти не че на обидва, че ти трябва Макс дърво. Аха, хич. Кой ще бил на тебе? Опа! Видя как бафе. Без такова е. Не знам да ги беше, защото то си имаш шо. То си имаш шо. Не, искам сега да ми се извиниш, искам да ми се извиниш. Докато не ми се извиниш. За кое? За кое? Питай Нива колко ги наточих всичките бе, колко глави им вкарах бе. Питай го, брат. Аз взимах само, аз взимах тези двамата бе. Брат, това не стига. Не знам за какво ми говорите. И е мини-топ. Дезе към стюнах един ама, аз не знаех че го наточих, я знам, аз го стригам. Не, не, ти оби ти някакъв друг наточи, защото и аз един го скол. Наточих двама и той видя, че наточих двама. Аз един си го убих изцяло сам. В смисъл той беше такова. Аз ще ви дам метката. Искам да чуете мнението на ни и бабате. Един я как го подпирам. Един я още не бяхте излезли, аз го взех. Да, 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 а пък другия човек с дръм гъна просто го беше на 20 кръв сигурно. Не, беше, беше от аз го... Мишо, имаш малък патрон. Втория с главата, втория с хедшота. Не, имам 15 бандажа. Меткит, меткит, Мишо, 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 меткит. Имам мините, ако искате. Такой, да, аз мога ги носа. Окей. Добре, трябва ми е, ей, не си взех SMG, бата. SMG не си взех. Аз целия съм син, само минитата ми си взели. Е, вред преди да го използваш, вред преди да таковаш, вред преди. Защо взебам да е? Това съм мак. Имаш ли някой малък патрон? Защото нямам място да имам място да ги нося. Някой малък патрон да им даде. Имам само 40, а ги ползвам. Ем ти нали ги ползваш? Ползвам ги! За USP да пак. Ни за USP да пъкът, нямам SMG! Ааа, какво, дай! Ти имаш ли, Оги? Минус 90. Уху, ти ми надогазай, брат. Какъв, има макс патрон и нея! Не на мен трябва. О, дропни чем 49, моля те. Ей за снайпер. Опа. Дай на мене. Аз ще дропна. Ето аз имам. Снайпер ми трябва. Вземи. Вземи, спритнах ти. Може и за снайпер. Аз мдох. Аз за окна на Оги 12 няма. Макс, ти дай 3. Няма бомба, стига, стига. Дай. Ти. Хитнаха ме този човек, бате. Бандажи. Имам. Ако това искам Нива да ви кажа, че беше през стената, моля ви. През стената беше. Мишо, гъде? През стената, хечо! Бе, те аз как, где пиква? Ето ба даже. 66 глава, 66. Струя, бе! Струя, бе! Струя, бе! Аре, един е дефолт, едно окна две бати. Ех, как ми го взе тоя? Майко, братле, какво ги направи с бърз помпа? Направо ги разцепи, бе. Направо ги убивам. Мишо, дефолта му бих две глави с 390. Да, аз му удари. Майка, ти по лутката. Два на бяла. Остей ми го, не ми бутай. Идва, идва, идва. Да, бе, пуй си е. Аз му вкарах... Твой си ям. Аз му вкарах 150, твой си ям. А, пчел ти ям, чета пчел. Да, не го ни пица. Как винаги ти си вкарал по 150 и не ги вземаш.
Да, верно, някак става този трик, аз искам да го науча. Добре, на стрима го има, пуснай си стрима и виж колко съм му вкарал, защото много спориш. Има 3 минута. Имам, ма няма ти дам, защото много спориш. Аз пак няма ти дам бандаж това. Не ми трябва твоите бандажи. Аз искам да си пуснем кемфайрче и да ми дадеш едно мини. Имаш ли такова, имаш ли за снайпер? Аре, взима Йоан е малуник. Съм нищо не знае, а пак говори. Баш. Да, едно мини. Нищо имаш едно мини. Не, баш, точно така е, дай имам. Ела, да ми пусни кемфайр горе. Пусни си стрима, да ще видиш. Ето бандажа. За снайпер ще ми дадеш или нямаш? Имам 40 сещи там. Да, че съм. Ела, кемфайр горе. Брат, аз си пусни кемфайр без вас. Пускай. Ето. Скучи. Скучи, де! А ти, какво става, бе? Ти са снайпер, бе? Радни! Опа, че ще дропнах към кинга. То я съм си. Ето, дропнах ти. Трябва си. Видя ли го? Бате, вие сте... Бате, ти много... А, така ти е тъпо. Първо. Някой ще вземе ли отдолу? А, ти си ги взел. Аз взимах фатлот. Ти бъдитвам, докато не се извиниш. Брат, какво се извинявам, бе? Пъй си го мен, два фонта. Аз мога да идвам за разговор от тебе. Ай, там се стрелят последните, между другото. Да, виждам ги. Дай да варим, я видя. Не, бе, оги! Майко! Остай ги да се избият, сабата и наши гледат. Аз и тук си билдвам една хубава базичка, в зоничката така. В зоничката е така? Пъдете са, ако я взем направо, не знам. Що, колко етажа е бютна, бе? Не знам. Там не трябва да е бютна. А, брат, в момента игра си не добре. Има ти ли балансъри? Палът на дървото! Нок над един. Аз ръшкам директно. Не. Аз няма ръшка. Оги, идвай! Аз си за тук, аз знаете. Хора се изсъдам. О, един я го хитна. На дърво. Докът спрейвах. Аз не ръшкам, брат. Те са ръшкат! Брат, зоната е по нас, аз няма се изтрога. Това видя ли го, бе? Да. Ай, ръшка ти вече. Ръшка. Ох, начупих скаката. Ръшка, ще ти звала с нокпати. Бате, заради шторма не дех никакви килове, човек. Убит. Ей го долу, Мишо, долу хелп. Финишът на 30. Това е тук някакъв дефолт. Да, Black Knight бар. Много е слаб. Нокнах двама, бате. Излязоха от сторма. Дайте ми дефолт, Фриско, Фриско. Един е тука, един е! Трима са нокнати, моля ви! Бате, не стига, трима са нокнати, хора! Двама са нокнати, един е умрял, на един е жив, на 50 най-вероятно. Къде? Карах му, ето го тука. Ето го отгоре. Браво, бе, айде! 5 хила имам аз. Ни го видя тоя снайп, мисля, че. Айде, четвърта поредна, изи. О, аз сега ще спра стрима и ще го пусна надолу, ще напиша лате. 4 победи, лате. Майко, 4 поредни за сега. Бате, искам не има да ви кажа какъв много ме снайп му направи. Братле, някакво ти излиза точно до лаунч, пада от зоната и аз им набих, бате, сигурно 10 гой, 52, бате. Брат, този бикнете беше баси слабия. Я да видя колко демидж съм вкарал. Аз съм вкарал 950 демидж, бате. Аз съм вкарал 1000. Аз имам 6 асиста, бата, и 5 кила. Аз имам 6 кила и 2 асиста, и 2 рамайва. Какво ми говориш, че не съм направил нищо? Браво.
Ама аз съм набил повече демидж пак от тебе, смисъл. Ама ай, нищо, джиджи. Мира! Ще ми сипаш ли вода? Окей, мерси. Водичка.